Сградата на галерията отдавна има нужда от ремонт. Почнаха да падат декоративната окраса, декоративно-скулптурната окраса, свлякаха се колите и много-много така по време на дъжд наистина прониква вода в на тавана, но така или иначе е необходимо да се направи ремонт и то спешно за самата сграда. През 2019 година общината подписва договор с изпълнител за 1,5 млн. лева европейски средства. Но вместо да започне ремонт, избраната фирма се отказва. Намирането на друга се оказва трудна задача заради необходимостта ремонтът да бъде съобразен с културно-историческото значение на галерията. Подхождаме отговорно към сградата. Приоритети за община Силистра държа да подчертая и ще направим всичко възможно за нейното укрепване, за реновиране на покрива, който е много важен, за да не протича към вътрешността на сградата. Освен прокапалият покрив от 30 години е назрял и друг проблем. Фондохранилището на галерията не е климатизирано, а това поставя в риск десетките ценни картини, сред които творби на Златю Бояджиев, Стоян Венев, Владимир Димитров Майстора. Защото в зимно време в галерията е много студено, изключително студено, прониква влага, така или иначе, рамките се измятат, картините се лющят и така нататък. Това, което е характерно, нали, не можем да ги опазим. Ние искахме да сложим климатици, обаче ни спряха от София, се обадиха, никакви климатици да ни слагаме. Въпреки проблемите на сградата обаче, от галерията заявяват, че опасност за посетителите няма.